Здравейте, уважаеми колеги и клиенти! Това е кратък курс за стартиране на програма Attendance Management. Безплатен софтуер, който работи с всички биометрични устройства и терминали, които Polymex Holding предлага. Това, което виждате, е първоначалният екран след стартиране на софтуера. По подразбиране има добавени 3 устройства с 3 различни комуникации. Ние в случая ще направим демонстрацията с едно устройство, което е свързано по Ethernet. За целта ще изтриеме останалите 2 устройства. Така, оставяме си едно. С бутона Add, ако желаете, може да добавите допълнителни. Задаваме име на устройството. Device number е поредния номер на устройствата. Ако са повече от едно, хубаво е всички да бъдат с различен номер, с цел да може да се проследи даден служител на кое устройство се е маркирал. Избираме типа на комуникацията. Задаваме IP адрес, който после ще въведем в устройството. Комуникационният порт по дефолт е 4370, може да го промените, разбира се, ако желаете. И ако искате за допълнителна защита, може да използвате комуникационния ключ. Комуникационният ключ, който е зададен в софтуера, трябва да бъде въведен и в устройството. Това се прави с цел защита на комуникационната среда. Тоест, ако някой от локалната мрежа е инсталирал същия този софтуер и знае IP адреса на устройството, да му се попречи да злоупотреби. В случая аз няма да въвеждам такъв комуникационен код. Запазвам устройството. Така, след което през менюто на самото устройство трябва да се въведат същите комуникационни настройки. Избираме меню, опции, комуникационни опции, IP адрес. Променяме го на този, който е зададен в софтуера. С OK потвърждаваме. Нет скоростта обикновено е на автоматичен режим. Маската е тази, която ние ползваме, и може да добавите Gateway, ако е необходимо. С Escape излизаме. Потвърждаваме с OK запис на промените и отново с Escape, докато стигнете до часовника. Сега може да изтестваме комуникацията, маркираме устройството, избираме бутон Connect, изчакваме няколко секунди. Така, ето виждате, статуса на устройството се промени Connected. Първото нещо, което трябва да направим, е да свериме датата и часа. Избираме десен бутон, Sync Time за синхронизация с компютъра. Ето виждате как на екранчето се промениха датата и часа. Следващото нещо, което ще ви обясня, е добавяне и изтриване на потребители. Започваме с добавянето. Избираме Employees, маркираме Our Company, избираме Add, AC номер, това е пореден номер, който системата сама си задава. Разбира се, ако искаме, може да го промениме, но не трябва в никакъв случай да се повтарят тези номера. Задаваме име на служителя. Ако ползваме комбинирана система карта плюс пръстов отпечатък или само RFID карта, това е мястото, където трябва да се въведе номера, който е изписан на чипа. Ако вашата карта няма изписан номер, може да използвате USB четец. Сега въведени са данните, допълнителните данни не са задължителни. Ако желаете, може да ги попълните, адреси, телефони, снимка може да се добави от файл или директно от USB камера. За добавяне на пръстови отпечатък избираме Fingerprint Manage. Ние в случая имаме само едно устройство. Ако имате повече, избирате най-близкото устройство. Или ако ползвате
USB четец за добавяне на пръстови отпечатъци, избирате просто сензор. В случая ние избираме Fingerprint Device, Connect Device, за да установиме връзка. Връзката е успешна, потвърждаваме и избираме Enroll за добавяне на пръст. Маркираме пръста, който ще искаме да добавиме. Виждате, на екрана се появи надпис "Поставете пръст". Пръстът се поставя 3 пъти по един и същи начин с среден натиск. Ако регистрацията е успешна, OK ще светне в зелено и ще може да го изберете. За добавяне на втори пръст към този служител пак избираме Enroll. Избираме следващия пръст. Отново поставяме 3 пъти подред. Регистрацията е успешна, потвърждаваме. Вече имаме служител добавен с пръстов отпечатък, който се намира и в софтуера, и в устройството. Ако имате повече от едно устройство, трябва този потребител да бъде аплоднат към останалите устройства, към които ще има достъп този служител. За целта отивате на Upload User Info, маркираме Our Company. В случая имаме само един служител с едно устройство, маркираме и Fingerprint и избираме Upload. След направения Upload, вече в устройствата има и информация за името на служителя. Ето, виждате сега, поставям пръст и името на служителя е изписано. Други начин за добавяне на служител е през самото устройство. За целта избираме меню, управление на потребители, регистрация на потребител, регистрация на пръст. Може да регистрирате пръст и парола или само парола. В случая ще регистрирам само пръст. Нов запис. Поредният свободен номер е номер 2. Потвърждаваме и отново поставяме пръста 3 пъти. Регистрацията е успешна. OK за запис и с Escape излизаме от менюто. Този нов служител номер 2 се съдържа само в устройството. В софтуера, както виждате, той не е наличен. За целта е необходимо да установим връзка с устройството и да изберем Download User Info. Избираме устройство и натискаме Browse Users and Device. По този начин ще разгледаме какви потребители има в устройството. В лявото поле User in Local Database са служители, които са регистрирани и в устройството, и в базата, а в дясното поле User Not in Local Database, това са потребители, които са регистрирани само в устройството, а ги няма налични в софтуера. С Invert All демаркираме всички, които са в софтуера. Отдясно маркираме всички, които искаме да свалиме в софтуера и избираме Download. Така, потребителската информация е свалена, затваряме, избираме Employees, маркираме Our Company. Ето виждате, втори номер се появи в списъка с служителите. Задаваме име на втори номер и избираме Save. Затваряме Employees, маркираме устройството, избираме Upload, за да качим потребителската информация към устройството. Маркираме служителите, които искаме да изпратиме на съответните устройства и избираме Upload. Така, ето може да видите, че вече и втори номер си има име в устройството. Така, в Attendance Rule може да се опише името на компанията. Може да създадем от Department List
отдели на тази компания. Ето няколко примерни отдела. Както може да регистрирате и подотдели. Така, вече имаме изградена структура на фирмата. Отиваме пак на Employees, маркираме фирма Polymex, избираме някой от служителите, защото искаме да го преместиме в друг отдел. Избираме Т за трансфер, маркираме отдела, в който искаме да преместиме служителя и потвърждаваме с ОК. Ето виждате, че този служител тест вече се намира в отдел администрация. Така. Изтриването на потребителите се прави последния начин. От Employees намираме служителя, който искаме да изтриеме, маркираме го и избираме Delete. Потвърждаваме с Yes. Този служител вече е изтрит от локалната база, но той все още съществува в устройството или устройствата. За целта трябва да се свържеме с устройството, да отидем на Download User Info, маркираме си устройството и избираме Browse. Ето виждате как потребител 2 тест се появи в дясното поле като потребители, които не са в локалната база. Значи ние ще демаркираме всички останали, които са в локалната база. Отдясно ще оставим тези, които искаме да изтриеме и ще ги маркираме, след което ще изберем Delete. Потвърждаваме с Yes. Потребителят вече е изтрит. Ето поставям същия пръст. Виждате, че вече служителя не е разпознат. Т.е. той е изтрит и от софтуера, и от устройството и вече нямаме информация за него. В опция AC Manage може да прочетеме данни от устройството. Например, ето виждате на Device Info може да се разбере колко потребителя има качени, колко събития има направени в устройството, колко отпечатъка пръстови има регистрирани, лицеви имиджи в случая нямаме, администратор също нямаме регистриран и капацитета на устройството 30 000 потребителя, 50 000 събития и 1500 пръстови отпечатъка, което означава, че имате голяма памет за събития и спокойно може да изтегляте събитията от устройството в софтуера веднъж седмично, веднъж месечно, дори може и по-рядко. Хубаво е да се изтеглят преди да се направи справка за работно време, за да имаме актуална база данни. От Advanced Function може да рестартираме устройството, може да изключим устройството, да го инициализираме, което не ви съветвам да правите, освен ако наистина не искате. Да се изчистят административните права, след малко ще ви покажа как. Capture Image, това е сензора за пръстов отпечатък. Може да видите, ето така трябва да изглежда един сензор в добро състояние. Ако той е надраскан или има някакъв проблем, ще има черни линейки някъде по тази картинка. И също така тук има и синхронизиране на времето, което ние вече направихме. Необходимо е да се зададе администратор за всяко едно устройство, защото менюто в момента на устройството е свободно и всеки може да влезе и да се регистрира. За целта влизаме в меню, управление на потребители, регистриране на администратор, регистриране на пръст, може и парола или и двете. Избираме
регистрация на контрола, защото контролът е с най-високи права, има достъп до всички менюта. С ОК потвърждаваме, нов запис, поредният е втори номер, ние обаче може да го регистрираме като 999, потвърждаваме и отново 3 пъти поставяме пръста. Така, потвърждаваме с запис и излизаме с Escape до часовника. Сега забележете, след като натисна меню, отгоре се изписва заявка 1 и чак след като си поставя пръста, администраторския пръст, тогава ще имаме достъп до всички менюта, които сме ползвали до сега. Ако случайно служителят, който е администратор, напусне фирмата или отсъства и трябва да се ползва менюто, може от опцията Clear Admin Privilege да се изчистят администраторските права, при което след натискане на меню ще имате право да си добавите нов администратор. Така, следва създаване на работното време. Това са функциите Employee Schedule, тези, които са маркирани в зелено. Започваме от първата функция Maintenance Timetable, което означава добавяне на работен период. Избираме Add за добавяне на нов период. Добавяме нов период с име Normal и задаваме примерно работно време от 9 до 18. Допустимо закъснение и тръгване по-рано в минути, обикновено на 10 се оставя, всеки може да прецени сам за себе си. Начало на влизане от 6, примерно до 14 и начало на излизане примерно от 12.00 до 23.59. Потвърждаваме. Добавяме ново работно време, примерно едно съботно работно време ще добавиме, защото много фирми работят събота с намален работен график. Примерно от 10 часа. Изпуснах една 0, затова се получи това съобщение. До 14.00. Допустимо време за закъснение и тръгване по-рано. Начало на идване от 6 часа до 11 примерно и тръгването от 10 часа до 18.00. Така вече имаме два добавени периода за работно време. Затваряме и отиваме на следващото Shift Management. Това е място, където се създава работната седмица. Избираме Add за добавяне на ново. Задаваме име на работната седмица. С Add Time избираме съответния график, в кои дни ще е валиден. В случая избираме Normal за седмицата и съботното работно време за събота. Ето, виждате, така изглежда една работна седмица. Избираме Save. Разбира се, ако компанията е голяма, може да се дадат много работни периоди с много различни работни седмици и всеки график да бъде прикачен към определени служители или към определена група от служители. Затваряме този прозорец. Следващия прозорец е Employee Schedule. След като сме създали работните времена, ние трябва да добавиме тези работни времена и графици към съответните служители. В случая ние имаме само един служител добавен. Може да се изберат по отдели или за цялата компания. С тази отметка Selector може да маркираме всички служители. Избираме Arrange Shifts. С плюсчето добавяме нова смяна. Задаваме начална дата и крайна дата, като крайната дата трябва да е няколко години напред, за да има по-голяма валидност този график. Потвърждаваме с OK и
вече тези служители, които са маркирани, имат зададен този работен график. Съответно по този график ще може да видите техните справки за работно време. Има възможност за добавяне и на временни графици, които се ползват за служители с така да кажа с хаотичен график или график, който се прави за всяка седмица или за всеки месец самостоятелно. За сега ще добавим един потребител, номер 2, който ще кръстиме тест. Няма да добавям пръстов отпечатък за момента. Така, отиваме в Employee Shadow. Така, задаваме си периода, за който искаме да направим временния график. Ето то по принцип в момента е на 10 месец, от 1 до 31. Избираме служител или група от служители с контрол и ляв бутон на мишката. Избираме Temporary Shifts. Така, и с ключето добавяме, указваме кои дни с какво работно време ще работи този служител. Ето, примерно, той ще почива тук няколко дена, после така. Утвърждаваме с ОК. Виждате как се добавиха работните периоди за месеца. С ключето може да добавяме и други по същата логика. По този начин. Така. Окей. Виждате, добавиха се допълнителните графици с намалено работно време. Задаваме Save и вече този служител ще работи с този график, който му е зададен временен. Разбира се, той може да се коригира, може да се изчисти, да се добави наново с други периоди и така. Затваряме този прозорец. Отиваме на Attendance Rule. Outstate и Overtime State трябва да са на Audited, за да се отчитат в справката. Може да се зададе начало на седмицата и ден за начало на месеца. Ако има смени по-дълги от 24 часа, избираме тази опция. В Calculation имаме тук няколко допълнителни условия. По дефолт са избрани, ако служителят не се е маркирал на идване, да му пише закъснение 60 минути. Разбира се, това време може да го увеличиме, или ако желаете, може да служителя, който не се е маркирал, да бъде отсъстващ. По същия начин и за тръгването може да бъде отсъстващ или тръгнал софтуера да го запише, че се е тръгнал по-рано с указаното време. В случай ще го ставим на Late. След това по-долу има две условия, които не са маркирани по подразбиране. Те гласят следното: ако служителя е закъснял на идване повече от ето това време, примерно 300 минути, директно софтуера го пише, че е отсъстващ. По същия начин и за тръгването, ако се тръгнал по-рано от ето това време, софтуера го пише, че е отсъстващ. Следващата опция, която е маркирана по подразбиране, това е колко време след края на работния ден да се отчита овертайм. На 20 минути е едно стандартно време, след което да се отчита овертайм, и след това отдолу задаваме тези 20 минути за колко да се отчитат. В случая ще ги сложим пак на 20. В Statistic Items определяме коя колонка от справката в какви мерни единици да бъде, като опциите са ни час, минута и работен ден. Обикновено масово се използва справката с часове, затова ще нагласиме всичко в часове, като има опция да се закръгля надолу, да не се закръгля или да се закръгля нагоре. Така, овертайм в часове. Absent може да го сложите в брой пъти, т.е. един път е едно отсъствие,
почивките също са в часове. Така, отиваме на следващото Weekend Set. Тук определяме кои от седмичните дни се почива, т.е. в случая неделя за този график, който сме задали, и ако някой работи, може да се маркира Weekend Count as Overtime, за да се отчита този период като извънреден труд. Утвърждаваме с OK. Нещо, което не съм казал до момента и нещо много важно е, че когато устройството се ползва само с пръстов отпечатък, софтуера отчита начало и край на работен ден. Ако искате да се отчитат и почивките през деня, трябва да използвате функционалните бутони от F1 до F4, като бутона се натиска преди да се сложи пръст и се натискат последния начин. F1 е идване на работа, F2 е тръгване от работа, F4 е излизане в почивка и F3 е връщане от почивка. По принцип устройството поддържа и български и английски език. От менюто може да бъде променено това. Така, продължаваме с софтуера, пак свързано с работното време. Добавяне на почивки, болнични, отпуски и други. За целта отиваме на Attendance, Employee Living on Business, Asking for Leave. Маркираме си служителя, за който искаме да добавяме събития. Избираме Add. Маркираме дните, в които примерно служителя ще бъде отпуска от 1 до 10. Пишеме, че е Vacation и избираме OK. По този начин служителът, тъй като няма да се маркира 10 дена следващия месец, тогава в софтуера няма да му се пишат отсъствие, а ще си пише в Exceptions, че той е отпуска, или ако е болен ще пише, че е болен, или в командировка. Имате експорт към Excel, като може да махнете ненужните колонки, за да си направите справката по-удобно. Затваряме този прозорец и отиваме на следващия. Forgetting to clock in out. Тази опция се ползва, когато служителя, който работи с софтуера, или управител е видял, че даден служител е дошъл на време, но е забравил да се маркира. От тук може ръчно да се добави едно събитие, като избереме датата и часа. Може да се добави едно изкуствено събитие, за да не се разваля справката на служителя. Затваряме този прозорец. Следващата опция е Coming Late Collectively. Ползва се в случай на обучения или когато закъсняват група от хора по служебни причини. Избират се служителите кои са или от кой отдел са. Избира се дали закъсняват заедно или тръгват заедно по-рано. Начална и крайна дата с час и с OK потвърждаваме тези изкуствени събития. Така, това е тук по тази част. След това отиваме на един вид справка, ACLog. Това е справка само за събитията, генерирани в устройствата. Ето, може да видите, има две събития в софтуера, като това е единствената справка, която показва ID-то на устройството. Тоест, тук вие може да проверите даден служител в съответната дата и час, през коя врата е преминал. Също имате експорт към Excel, Preview и Advanced Export, който виждате има над 10 вида файла за експортиране. Затваряме тази справка.
Отиваме на репорт. Това са справките за работно време. Задаваме период, начална и крайна дата, може да бъде за ден, за седмица, за месец, както ви е удобно. Избирате за цялата компания или за даден отдел, както може да изберете дали за всички служители или за даден служител, и натискате Calculate. Ето виждате в момента, тъй като нямаме събития, ето този служител е отсъстващ през всичките дни. Тук има едно събитие от тестовете, което е правено по принцип в справката, в опътването, което е качено на сайта. Кратката инструкция, може да видите как реално изглежда една справка с събития. Аз тук само ще ви разкажа кое какво означава. Clock in out exceptions, това са събитията. Shift exceptions е справка за целия зададен период, ден по ден. Като тук имате clock in, clock out, т.е. час на идване, час на тръгване, закъснения в минути или в часове, зависи как сте го задали в настройките, тръгване по-рано, absent, извънреден труд, overtime, работа през работното време е work time, exceptions е колонката, където ви се показват болничните отпуските и командировките, и ATT time е времето на присъствие, т.е. вие тук може да видите реално колко време служител е бил в офиса, защото attendance time включва work time плюс overtime минус early и минус late. Така, с десен бутон може да направите advanced експорт на тази справка към тези файлове. По същия начин с десен бутон от Columns може да изтриете, да махнете всички колонки, които не са ви необходими, за да си улесните справката и да направите по-удобна за работа. Има опция промяна на цветове, примерно закъснелите могат директно да излизат в червено. Има най-различни филтри, които може да ползвате по закъснение, по нормална работа. Има по времеви график филтър. В Missed Exceptions излизат почивките през деня, ако ползвате функционалните бутони. В Calculated Items може да видите за целия зададен период, в случая един месец, общо в един ред всичко събрано, т.е. колко дни е трябвало да присъства човека, колко реално е присъствал, общо време на почивките, общо време на присъствие, на закъсненията, на тръгванията по-рано. По същия начин може да махнете ненужните колонки и може да направите Advanced Export. От този бутон Export Data имате директен експорт към Excel, като пак може да си махнете ненужните колонки, избирате OK, след което задавате къде и с какво име да се запази файла и избирате Save. Overtime Reports, това е справка за извънредния труд. И последното No Shift User ATT, това е справка за служителите, които нямат зададено работно време, да се види все пак какво е присъствието на обекта. Има и вградени репорти, които може да ги разгледате след натрупване на данните. Някои от тях показват работата на служител за месеца в проценти. Така има някои доста приятни справки, които могат да ви свършат работа. Просто трябва да ги разгледате.
За устройствата, които поддържат и контрол на достъп, може да се активира тази функция и в софтуера. За целта избирате System Options, Function Options и Access Control. Ето виждате как в левия долен ъгъл се появиха настройките за времевите графици, Time Shadow. Ако желаете, сега може да направим един график. Този график се прави с цел служители, които нямат право да бъдат на служебното си място в извънработно време. По този начин може с този график да се забрани достъпа след и преди работното време. Избираме Add, задаваме за всички дни какво ще е разрешеното време за присъствие. Ето, примерно от 08 часа до 18:59, примерно, за да имат и малко време да излязат от офиса. Това го правим за всички дни през седмицата. И в събота сме с намалено работно време, примерно до 15 часа. Така, избираме номер на графика и задаваме едно име, например Normal. Потвърждаваме. Имаме вече зададен времеви график. Затваряме този прозорец. Следващата настройка. Тук може да се зададе име на този график. В случая няма да задаваме. Комбинация за отключване по същия начин. То си е зададено по дефолт. Избираме Access Control Privilege, за да определим кои служители ще ползват този времеви график и няма да имат достъп в извънработно време. Edit Privilege. В ляво тук ще излезе списъка с всичките ни служители. За целта първо избираме времева зона. Така. Маркираме и добавяме служителите, които ще ползват този времеви график. Маркираме и добавяме устройството, което ще се качи този график. И избираме Apply Privilege. Ето виждате, изписва, че права за достъп 2 броя са добавени. Затваряме този прозорец, след което трябва да направим upload на тези настройки към устройствата. Статусът трябва да е connected към тези, към които uploadваме. Избираме Upload Options. OK. Опциите за контрол на достъп са добавени към устройствата, значи вече тези служители с ограничен график няма да могат да ползват системата в извънработно време. Тези служители, които не са прикачени към даден график, имат 24-часов достъп. Така, друго предимство на този софтуер е, че може да работи с външна база. Избираме Database Options. Така, това, което виждате пред вас, е пътя на базата, която е Microsoft Access. Тя може да бъде, в случая тя е в този компютър, в C Program Files. Ако желаете, този файл може да се премести на друг отдалечен компютър. Тук просто трябва да се опише пътя до базата и по този начин много софтуери могат да ползват една и съща база едновременно. Тоест, ако един направи промени по настройките, друг също ще ги види. В случая ние имаме връзка с базата, тя си е на локалния компютър.
Така, не на последно място, много важно нещо. Преди да направите справка, трябва да се изтеглят събитията от устройството. Ето аз сега ще генерирам няколко събития. Така, маркираме устройството, избираме Connect, за да установим връзка. Download Attendance Log. Този бутон трябва да бъде избран, за да изтеглиме събитията от устройствата в базата. Ето виждате, тези събития ги изтеглихме току-що. Имаме и стари събития от предишни тестове. Сега вече може да направим справка с актуалните събития. Също така, друго важно нещо е, че всички събития се трупат в контролера, който има 50 000 събития памет, някои имат и до 100 000. Когато се пренапълни тази памет, спират да се записват новите събития. Затова трябва да се проверява от време на време. Аз ви показах как, но пак ще повторя. В AC Manage, Device Info, Read Options. Ето виждате, това е капацитета на този контролер. В случая ние имаме 14. Ако този брой log count достигне до 50 000, новите събития ще спрат да се записват. Затова ние трябва да ги следиме и когато се налага да се освободи паметта. Има варианти за автоматично освобождаване на паметта, което става последния начин в Options. Избираме System Options, Download Records и маркираме опцията Delete Logs in Device After Downloading. Това е опция, при която при всяко изтегляне на събитията ще се освобождава паметта на контролера до 0. Единственият недостатък е, че ако се случи нещо с базата, няма да имате архив на събитията. Затова, когато се пренапълни паметта, може еднократно да маркирате тази функция, да ги изтеглите събитията, за да се освободи паметта и след това отново да демаркирате тази опция от системните настройки. Ето аз ще махна отметката, за да се трупат събития в устройството и да имаме архив. Така. Друго важно нещо, което трябва да се направи е да се, ако желаете, разбира се, да се създаде администратор за софтуера, т.е. да не може да бъде ползван от всеки. За целта избираме администратор. Добавяме супер администратор, може да добавите и департмент администратор. Департмент администратора, това е примерно отговорник на даден отдел, който ще може да си вижда само и да прави справка само за неговите служители. В случая ние ще направим с един супер администратор. Избираме си служителя, с Enter го добавяме, избираме OK, задаваме правата, които ще може да ползва, в случая аз избирам всички и потвърждавам пак с OK. По дефолт при добавяне на администратор, юзернейма е AC номера, т.е. единица, паролата също е единица. Ние ще изберем Modify на паролата, за да я промениме. Старата е била единица, новата добавяме примерно 1, 2, 3, потвърждаваме и вече имаме зададен администратор, т.е. ако затвориме софтуера и го отвориме наново, ще трябва да введем потребителско име и парола. Така. Това беше един кратък курс за стартиране на система Attendance Management.
Ако имате допълнителни въпроси, потърсете служител от нашия офис.